Папашче, леко е. Браво, айде, върна се. Браво, браво, папашче. Мите, там леко, ние се засилвай. Съжалете си отзад защитата, Денджай. Виж и твой човек, бе. 3 човека са и вие сте 3. Само че не да ще направим да не се карат има. Защото може да контрол, колко трябва да беше. Малко беше по-тренира скоро. Не, тук е избързан, много избързан. Трябваше да я задържаш. Ето, сега къде я даде силно. Нямаше никой, ти го беше. Айде, успех! Успех! Леко, леко, леко. Денджай! Денджай! Спиш, Денджай! Я го вижда, я го вижда. Не, Ивчо, не те е такова. Не, няма смисъл. Не останаха топки, всичките са в реката. Ники, влез навътре! Влез навътре, Ники! Дай! Браво, Чинка. Чинка, да знаеш тази линия, она е много лъжи. Хади, Илиян, бръдни малко, раздвижи! Хайде, екнен! Браво, Монка! Браво, Монка! Няма нищо не, браво, Митко! Нищо! Браво, браво! Максиме! Подложим лошо. Нищо връща. Връщай, ти няма нищо.
Зад гърба. Добре. Към Денджай, Кирчо, към Денджай. Браво, Митко! Браво, Митко! Още отвори, да. Виж тази линия как те лъжи. Средата! Мики, кой ще го подсигури, бе? Спагати му е жени, бе, ма си ти го поздравя, бе. Нищо, Фили. Нищо. Никакъв. Чакай сега, заедно, чакай. Браво, Мите. Един да остане тук, ей! Хайде там! Ники, внимавай, че идва човек, така. Ай, фащаш. Тя е друга линия. Не, тя е друга линия! Друга линия. Абе, Друга линия, бе. Ей, Кирчо! Тя е друга линия. Това е друга линия, ти не гледаш. Не е излязла, ела си виж линията. Ела по-насам да видиш. Ела виж линията. Ела да я видиш. Играй до края, тази линия заблуждава. Колко минути, бе? Нали 20 минути? 25. 2006 са по 25. В Twitch пише 20, бе. А 25? 25. 2006 са по 25. Вчера нашия треньор така се заблуди, му обясниха, че по 25-26. Вчера нашия треньор се заблуди и така казаха, че по 25 са 26. Каза съм се заблудил. Така го чето 20. Да, така пише. Или тия 5. 2007. 2007 са 20. Браво. А тук има и 2007. Да. Защото моят отбор е от 2007. 2007.